Как така е свършил? Ето. Добре, иди до шкафа с козметика и си вземи друга. Добре. Мамо, няма лавандулова вода, има само роза и лайка. Странно. Не знам как съм допуснала да останем без лавандулова вода, но факт нямаме. Влизам в сайта на Ine Essentials, за да направя своята поръчка. В оферти може да видите, че в момента има промо пакет, поръчваш 2, получаваш 3 безплатно. Естествено, закупувам 2 пакета, за да имам. До 15 декември при всяка 2 или 3 месечна рутина получавате своя подарък. След 15 декември този тип подаръци няма да ги има. Побързайте! Отивам на плащане и ще ви покажа с моя промокод каква отстъпка ще получите. Въвеждате кода най-отдолу и получавате до минус 10% отстъпка, дори вече на намалените артикули, което е страхотно.